Да претереса. Милко Тричков отново е тук. Полина Петрова, една жена, която е работила като логопед в дома и също така е певица. Тя е помагала на директорката да издаде албума, да търси композитори. Какви са настроенията там сега? Това е важното. Добри подсказват, само че има скандал, така тече скандал. Служителките на дома обвиняват Милко Тричков в много неща. В това, че децата са му изхвърляли бутилките, в това, че се е държал недостойно. Той казва, че те лъжат. Жените. До сега искахте да говорите, имате възможност. Господин Тричков не е един изпълнителен работник. Той винаги си тръгваше по-рано. Наместо към 10 часа или 10:30, не знам точно доколко му е работното време, той винаги си тръгваше по-рано и винаги предупреждаваше да не казваме горе. Ето и в момента, който е портиера, в момента, лично него го е предупреждавал и нас. Казахте преди малко, че децата са вършили работа и на Милко, че са му изхвърляли бутилките. Значи ли това, че и друга работа са вършили? Да, на 3 март, тук с една колежка събирахме шума. Той беше изпратил едно дете да му изхвърли един пълен кош с бутилки, той ги беше напъхал в огъня. Като видя, той много се притесни и ги извади и веднага ме предупреди да не казвам горе. Това са му думите на него, винаги. Топлата вода никога не идваше на време и винаги намираше други виновни за това. Казахте, че той му са вършили работа децата и на Милко. Това е да му изхвърлят бутилките от водка. Мария, да чуем и от другия лагер едно мнение. Другия лагер може би Поли да ни каже. Поли, помагала си на директорката да издаде албума. Търсили сте композитори заедно? Аз съм дипломиран логопед-магистър и първата ми работа като такъв, трудовия ми стаж, започна в социален дом за момичета и момчета номер 8, в който сега се намираме. И като логопед, нали, бях с други представи, като току-що завършил студент. Репликите от студиото нека да излизат. Да. Какво? Да. Подава ръка. Сега срещу мен. Така ли? И така ли излиза? Вие как помогнахте на директорката да направи този албум? Много ми е любопитно това. Беше ли ваша работа това? Помогнахте ли в работното време, извън това? Да, аз съм завършила и музикална педагогика и се занимавам и професионално с музика и пеене. За Стоянова кажете се пак. Да, госпожа Стоянова поиска да я свържа с композитори и автори, които пишат музика. Да. И аранжименти. Госпожа Стоянова и мъжа ви назначена работа, госпожица Поли? Да, мъжа ми назначен на работа. Нали, това е човек, който не присъства тук в момента, така че аз не мога да говоря вместо него. Той е работил 2 пъти тук, а все пак, когато той е бил назначен първия път на работа, вие сте учили все още. Добре, Поли, какво искате да кажете? Знам. Разкажи ни как сте обикаляли. Сега ще уточните какво имате да си казвате, но реклами преди това. Come on now, it's just what I want. Better do what I want without asking. Better do it before I change my mind. Won't stop till I got it. It's alright. You're just what I want. You're just what I need. You're just what I want. Трябва да го направим на всяка цена. И то по най-добрия начин. Правете го, но с по-малко средства. Но бюджетът е доста ограничен. И то в строго специфични рамки. Стига. Всъщност колегата от информационни технологии има решение. Сашо? Решението е Dell. В Dell и Microsoft всичко е по-гъвкаво. Тези Power Edge сървъри използват процесори Intel Xeon и Windows Server 2003. И това намалява разходите. Много хитро, Сашо. Май спасихме бюджета за безплатното кафе. Аз черпя. Открийте как може да намалите разходите във вашето предприятие. С Dell е лесно. Обадете се и посетете нашия интернет адрес. Hi. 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 Everybody say hi,
Everybody wants fly, come and move and make a try. Welcome to the Planet Mary Jane. Welcome to the Planet Mary Jane. Welcome to the high. Welcome to the line. Welcome to the Planet Mary Jane. Гарантират само живота на вашия двигател. Моторни масла Приста. Ела в отбора и стани победител. Сега всеки нов абонат на Global получава до 3 безплатни месечни такси и всеки нов Piconnect абонат до 20 лева допълнително безплатно време за разговори. С Евро 2004 имаш много възможности. Един избор. Global. Генерален спонсор на българския национален отбор по футбол. Маняк. Не става дума за водка. Това е мания. Бои Инса. Танцът на цветовете. Българската национална телевизия и Фондация Телевизионен свят представят международни медийни събития Албена 2004. Остава един ден. Със съдействието на... Да. Уважаеми зрители, уважаеми съмишленици и приятели на вкусно. И през тази седмица гледайте предаването, защото ще разберете как се правят рязани свински котлети, метнати на барбекю. Ще разберете какво е да се направи супа с кисело мляко и червено цвекло, или пък как да се приготви един фантастичен пържен сафрит. Започват и нашите предавания от Англия. И в края на седмицата едни малки кренвищчета, панирани и сервирани по Цариградски. Благодарение на... Карнобатска гроздова. За стари и нови приятели. Велко Георгиев, София. Телефон има дори 935-3257. Общото зрителите обаче са така настроени доста враждебно. Директорката не се крие зад постановление да каже какво е правила с децата. Сега, да ви кажа, всичко тръгна от Огняра. Вие твърдите, че всичко това, което той е казал, не отговаря на истината. Нека да го чуеме още веднъж. Аз смятам, че е възможно той да не е заблудил. Картина от ДПТС. Милко искаше да каже няколко думи за обвиненията на директорката, че се опитвал да я убие. От 29 април аз не бях стъпвал в дома. Тъй като съм в отпуска по болест, на 21 май дойдох да я остава болничния си лист. Посрещна ме грубо с старшата сестра и Люси, незнайно на каква длъжност е назначена, с ругатни, с подвиквания и директно му обвини в фалшификация на болничния ми лист. Това може да го потвърди и личната ми лекарка. Аз не съм я заплашвал, защото аз съм нормален човек и не мога да заплашвам в присъствието на първите дами покрай нея, да я заплашвам. Сега, ако обичате да запазите известно мълчание, и аз да ви попитам нещо. Вас всички, начало с госпожа директорката. Абе нещо няма да кажете за децата най-после.
Какво ще ни кажете за децата? Добре ли са те децата? Най-накрая, че децата всъщност са главният герой в тази история. Така. Вие разчиствате просто лични сметки, господин Киборкян. Съжалявам, че ще го кажа пред всички, но вие манипулирате обществото, защото доведохте или приехте хора да се изкажат само, които са по някакъв начин, не знам точно за какво, уволнени от директорката. Ако това е коректното представяне на истината, вие не ми дадохте право миналия път аз да говоря в студиото. Не ми дадохте право. Не ми дадохте право тук да говоря. Исках да говоря за децата. Вие до тук говорите за личните отношения. Ами, айде, дайте ми най-накрая правото. Значи, първото, което ще кажа, разбира се, че не всички неща са хубави в дома. Например, имаше един психиатър, съпругът на Поли, така наречената музикална или не знам каква беше тук. Този психиатър, не искам да разкажа случая, защото е свързан с моето дете, както и други деца. Това дете веднъж си е позволило да буйства или нещо да направи и за да му бъде по-лесно, той не познаваше въобще децата ни, за да му бъде по-лесно, той просто е дал някакво силно успокоително, след което на мен ми се обадиха от дома и ми казаха, че детето е колабирало, казаха ми, че лежи в несвяст, след което, и слушайте ме много ви моля, след което аз, когато отидох, помолих за разговор с господина психиатъра, с господин психиатър исках да разговарям. Тогава психиатъра ми каза, че не го интересува детето ми, дали има нещо допълнително заболяване, нещо му казах, че моето дете има допълнителни заболявания, че той трябва да най-напред да му пита дали може да му дава такива хапчета или не. Той каза, като не ви изнася, вземете си детето в дома. След което аз отидох при директорката и казах, че не мога такова отношение да търпя. Как си мислите, тя не можеше ли да защити своя служител? Само, че тя защити в този случай детето. И ако говорим само, не искам да стигаме оттам, че да кажете, че само родителски деца се защитават. Искам да ви кажа, че това е нещо, което ще потвърди и Огнярът, той го потвърди и миналия път. Всеки почти от служителите в дома е вземал сираци, не наши деца, естествено, сираци в дома си. И той каза, да, това не мога да го отрека. Кажете ми, това за какво говори? Значи, за да вземат тези служители сираци в дома, те ги вземат, защото виждат, че имат нужда от поне малко родителска обич. Мария... Друго, мога ли да кажа още нещо? Може. Така, благодаря ви. Освен това, че вие давахте възможност само на хора, които са уволнени, което говори вече за вашето пристрастие и за това, че сте една сапунена опера просто да създадете, искам да ви кажа, че точно сираците в дома се водят на лагери и когато аз бях поискала веднъж моето дете да си платя, за да отида на лагер, госпожа Стоянова ми каза, не може, защото тези деца са без родители. Вие може да заведете вашето дете, но те не могат да бъдат заведени, затова ще отидат сираците. Ако тези неща не ви говорят нищо, от тук нататък не знам какво повече може да се каже. Аз искам да благодаря на Мария и да кажа само нещо. Искам да свърша това. Доста недостойно предполага се това, което се случва и ние не сме виновните. Ние ровим само от 3 седмици Росица и човека, който трябваше да те защити, в момента каза, че неговото дете е колабирало. Ти кажеш, всичко е наред в този дом, Росица. Не всичко е наред в този дом. Постепенно и бавно, малко по малко, ние откриваме и то без много... Има деца, които колабират непрекъснато. Съжалявам. Има деца, които непрекъснато правят припадъци. 50 на 100 от децата са с епилептични или хистерични припадъци. В тези моменти всички от персонала са обучени и децата не са Как ще завърши това за вас? Казвате ми път, че искаме да ви убием и ние искаме да ви... Аз имам висшестоящи организации, които ще преценят как ще завърши. А някой закрили ли ви малко по-нагоре? Смятам за... Представлявате модел на тази прекрасна моя родина. Вие гледате лошо, малоумни деца, отглеждате ги, извинявам се за думата, същевременно предполагам, че малко от малко щипвате от техната храна, за да може да си направите вашата чалга и вашия албум. Не, нищо не щипваме, дали господин Карповски. Не се лъжа. Обаче това трябва да се докаже. Това са неща, които трябва да се докажат. Тук сте права, това трябва да се докажат неща. Защо обаче не пускахте да сложим едни камери там? Защото е противозаконно. Защото трябва да вземем разрешение от родителите. Защото за останалите деца трябва аз да дам разрешение. Русица, осигурихте веднага още на следващия 3-4 декларации, как никой не иска да влиза в този дом. Вие ги осигурихте за секунди, 10 декларации бяха. Ама нали вашата колежка ми се обади и помоли да попитаме родителите? Отиваме там да влезем, вие пиете, мирише на алкохол, ваш колега, казвате, че сте празнували рожден ден. Това не е вярно. Каниме ви тук да дойдете, вие да същите още първия път, да кажете, че Милко Тричков е идиот и въобще този Огняр говори глупости. Искам да казвам никой, че е идиот. Идвате чак на третия път, остават впечатление хората, че едва ли ние сме ви спирали да идвате. Русица? Не е така. Ти гордееш се с твоя албум. Само така те питам. Последно, гордееш се с албума, който направи ти?
Хванах се за това, извинявай, просто направи впечатление. Хубава музика ли е това? Хубава музика ли е това? Не, защо? Не се гордея. Това е просто един моментен... То няма отношение между другото. Няма нищо общо. Не, въобще няма никакво отношение. Да. Добре, Вера Кочовска познавате ли? Да. Уважавате ли? Чрез вас. Малко я познавам. Значи идеята за камерите звучи еретично. Да. Аз на ваше място би го допуснал обаче. Но, една идея да се вземат кръвни проби от някои деца. Да. Възможно ли? Възможно е. Съгласна ли? Съгласна съм. Но аз исках да кажа, че... Идеята на Кочовска. Че каквото и да означава това. Лечението се провежда само и единствено по лекарско предписание. Кръвните проби? Би трябвало, ако се взети някакви силни лекарства, да покаже какво Значи има назначение за всяко дете и се знае кое дете какво лекарство и колко взима. Както в Корил, като ходихме, ги бяха леко надрусали, за да не са опасни. Не, и аз като влязох бяха надрусани. ступор децата Няма от повече. какво да бъдат надрусани. Те си пият една терапия, която е постоянна. Само един път са прекалили? Добре, това ли е рая? Не. Има такива статии за тази институция, че Че е това рай. е рая, да. Дом номер 8 е рая. Да. Русица, благодаря ви. Благодаря и аз. Гореща линия на програма всяка неделя. 34 града. 17 държави. 4 континента. 41 световни звезди. Всяка неделя. Онова, което другите ще бъдат по-късно. Башкирия е суверенна република в състава на Руската федерация и обхваща част от предуралските територии. Още от 16 век е разделена на 4 области. Техните общи граници се събират там, където се сливат реките Уфа и Белая. На това място е издигната столицата Уфа. Тази година на 12 юни градът ще отпразнува своята 430 годишнина. Днес той заема площ от 468 квадратни километра и има над 1 милион жители от близо 100 националности. Тук са съсредоточени около 40% от промишления потенциал на републиката. Славата си на Уралски промишлен център Уфа и Башкирия дължат на богатите природни запаси. В републиката има 177 нефтени находища и 1170 находища на благородни метали и полезни изкопаеми. Днес в гореща линия на програма всяка неделя телевизионен мост с Уфа, Башкирия. Професор Ернст Молдашев, автор на сензационните книги «От кого сме произлезли» и трагичното послание на древните, разбунили световната читателска публика. Какво се крие за числото 6666? Очаква ли се ново преместване на земната ос? Съществуват ли паралелни светове? Бил ли е човекът отново клониран? Мит или реалност е генофондът на човечеството? Професор Молдашев е учен със световна известност, извършил първата в света успешна очна трансплантация и изобретател на уникалния биоматериал алоплант, стимулиращ регенерацията на човешките тъкани. Има 52 патента в Съединените щати, Германия, Франция, Швеция, Италия. Телевизионен мост с Уфа. Професор Ернст Молдашев. Сега. Добър ден! Добър ден. Драго ме е, че приехте поканата ни. От кого сме произлезли, вашата книга «От кого сме произлезли», произошли, ваша книга? се появи през 98-ма. Появилась в 98 году. Точно така. Някакви корекции в хипотезите от тогава? Корекции има от този тип, че всички хипотези намират потвърждението си и то все повече и повече, но те се усложняват. И аз мисля, че в това е корекцията. И експедицията до планината на боговете, както ние наричаме Тибет, много ни даде. Глеждането в човешкото око, Вглядывание в человеческий глаз. дало ли е особено
особени правителски способности? Вижте, мога да кажа единствено това, че както за главната ми професия, това е лекуването на очите, офталмологията, то и тези изследвания ми дадоха следното. Помните ли в първата ми книга, ето, аз ще ви покажа руското издание, тази книга пък е българското издание и мога да кажа, че се описва тъй наречения феномен на самати. Това е само консервацията на човешкото тяло. Тоест, човекът, когато медитира, се намира в едно състояние, когато неговото тяло е като консервирано. Ние направихме в Хималаите хипотеза, че влагата в човешкия механизъм преминава в неизвестно на науката четвърто състояние. Ние знаем, че водата бива твърда, течна, пара, газообразна, но има, според нас, още един вид вода. И това е еластичната вода. И когато ние изучихме феномена на сомати, то започнахме да търсим тази вода, нейното четвърто състояние, и я намерихме. Оказва се, че тази вода съществува в природата, в определени участъци на живите организми. И тази вода ние успяхме да получим. Тази вода ни позволи да създадем серия от тъй наречени водни трансплантанти, и тя успешно се използва за лечението на много и много различни заболявания. Ако вие не бяхте толкова известен и международно признат офталмолог, международно признанный офтальмолог, и ако не бяхте направили трансплантация на очи, если вы не совершили бы трансплантацию глаза, по същия начин ли щяха да бъдат посрещани вашите хипотези? Това мисля, че е много интересен въпрос, умен въпрос. Наистина, ако аз не бях известен офталмолог, ако не направих трансплантация на окото, то сигурно моите хипотези щяха да бъдат срещнати по друг начин. Мисля си, че няма гениални или талантливи хора. Считам, че има просто чисти работещи хора и неработещи хора. И Бог, самият Бог, е предназначен да реализира тези идеи сред работещите, а не сред мързеливите. Бог помага на онези хора, които наистина работят и които претворяват неговите мисли, и то в практиката. Нещо повече, отговаряйки ви на този въпрос, искам да ви кажа, че аз много вярвам в интуицията. Интуицията е онова, което е всъщност подсказването от Бога. Когато правих първата трансплантация на око и тя се получи, то тогава аз отидох при Тамара Горбачова, това е първата ми пациентка от Киев. И когато тя вече лежеше след анестезия и аз имах в ръката си вече инструментите да започна операцията, чувствах, че нещо обаче не мога. Че някаква интуиция ми показваше, че не трябва да правя насила. Аз си свалих ръкавиците, хвърлих ги в кофата и казах: аз днес няма да мога да оперирам. След седмица отидох, направих операцията, работих много заинтересовано и Тамара Горбачова сега е зряща. Тя често идва при нас, пристига при нас. Аз казвам: Тамара, налей ми един по-силен чай. Тя вижда всичко, ходи, прави всичко. И в това ново око бяха заложени знания и хипотези, които са именно описани в моите книги. Знаете, че сериозните учени, например американските учени, европейските, московските, са дълбоко материализирани. И трудно е да се докаже, че главните идеи идват от Бога.
Много учени считат, че Бог е нещо, което е далеч от учения. Но преди това ми кажете, тази Горбачова има ли нещо общо с Михаил Горбачов? Прошу вам, разкажите нам, это Горбачова имеет какую-то родственную связь с Михаилом Горбачевым? Не, просто една и съща фамилия. Хората говорят, че уж тя, Тамара, като че ли има връзка с Михаил Горбачов, но струва ми се, че няма никаква връзка. Ние имаме прекрасни отношения и аз бих знал, няма такава връзка. Искам да добавя за Тамара Горбачова по този случай за трансплантация на окото. Аз повярвах в Бога, знаете ли как? Аз всичко пресмятах. Тази операция премислих с душата си. Това не е въпрос да присъдиш едно око. Аз го направих това око и то го направих от части. Ето, след операцията, това ново око започна да свети с ярка червена светлина. С ярка червена светлина. При това толкова ярка червена, пурпурна светлина, че просто беше невероятно. А след 15 дни окото светеше оранжево. След това ярко-оранжевото премина в жълто светене, след това в зелено. Тоест всичките цветове на дъгата. И защо това направено от мен око започна да свети? Всички хора, физиците от Москва, казват, че това е поляризация на холограма. Сигурно са верни, всичко това е вярно. Аз не съм специалист, но това беше невероятно, просто невероятно. Вашето обяснение какво е? У вас есть объяснение? Не това на физиците, вашето. Има обяснение. Моето обяснение е следното. Вие знаете, че всеки орган има свой фантом. Всички хора знаят какво е това фантомна болка. Фантомни болки има човек, когато ако му отрежат крака, той продължава да чувства като че ли го боли пръста на крака. Това се нарича в медицината фантомна болка. А в народа на това му казват душа. И мисля, че това е енергетично тяло, енергетична фаза на организма. Това е излъчване на някаква енергия от тялото. И това енергетично тяло на организма започва да работи. Когато вие направите органа със своите ръце, то навлиза в състава на това енергетично тяло и от това съединение проистича изсветването. Тоест, органа започва да създава свои собствени тъкани. И тук могат да се приведат много научни изследвания, които се извършиха върху Тамара Горбачова. И те се свеждат до това, че не трябва да отричаме един такъв факт, че нашето тяло не е просто моя крак, моята глава, нещо друго има. Цялото това тяло е въведено като матрешка в енергетично поле. И това енергетично поле, тяло, в някаква ситуация започва да работи. Вие казвате, че трансплантацията на очи, която сте извършили, Вы рассказали нам, что трансплантацию глаза, которую вы совершили, е била ръководена не само от медицинските ви познания, ею руководили не только ваши медицинские знания, но и от резултатите на тибетските ви експедиции. Точно така е. резултаты тибетской экспедиции. Какво конкретно имате предвид? Что конкретно вы Абсолютно вярно. Трябваше да се повярва в това, че освен чисто човешкото тяло съществува и енергетично тяло. И то не е едно тяло, а две тела. Работата е следното. Моята серия книги в поиски на града на боговете, това е първият том на тази книга, която е преведена на български език. Ето, това е българското издание.
Този първи том е посветен на онова, как аз пресмятах къде се намира градът на боговете, къде е мястото му. И се изясни по всички сметки, че града на боговете се намира в Тибет, в района на свещената планина Кайлас. А това е втория том, който у вас не е преведен. Това е на руски език. Това е втория том, Златните пластинки. И там се разказва как ние намерихме и отидохме до града на боговете. И вече в третия том, току-що е излязъл, което е продължение на при склона на Шамбала. Града на боговете се състои от пирамиди, огромно количество пирамиди. И сега излиза четвъртия том, Матрицата на живота на Земята. Работа е там, че когато съставихме схемата на града на боговете, който се състои от огромни, невероятно огромни пирамиди, то ние се очудихме сами, съставяйки тази карта. И то в продължение на година и половина, че дори мисля 2 години. Това беше огромна работа. Това е обработка на снимки, нали, фотоизмервания и така нататък. Знаете ли какво стана? Стана това, че тази схемата на града на боговете, я показахме на молекулярни биолози от Москва. И те казаха, че това е пространствената структура на ДНК. Това беше най-любопитното. Работата е там, че науката е доказала, че триплета на ДНК е пирамидален. Т.е. че той се състои от много пирамидки. И тези пирамидки, които влизат в тъй наречения триплет на ДНК, тези пирамидки, те много приличат на онези грамадни, колосални пирамиди, от които е направен града на боговете. И тогава възниква въпрос. Какво е града на боговете? Изключвате ли всякаква случайност в тази прилика? Изключайте любую случайност в этой похожести. А вот вы когда вот если у вас на български... Ако вие прочетете тази книга, която е преведат на български, последната ми книга, то можете да видите там огромен брой пирамиди. Тези пирамиди съществуват действително. Аз и сега мога да ви покажа тези пирамиди. Това са огромни, невероятни пирамиди. Ето, навсякъде се виждат тези монументи. При това размера на тези пирамидални конструкции надхвърля размерите на Хеопсовата пирамида. Ние внимателно сме скицирали всички. И всичко това се дава в тая книга във вид на рисунки, фотографии. Надявам се, че скоро ще я преведат на български език. И това, че картата, схема на града на боговете прилича на триплета на ДНК, то това, разбира се, може би да е случайно, може би е грешка, има някакво подобие. Но които и молекулярни биолози видяха, веднага казват, че това е невероятно. И аз просто съм изумен. Аз не съм мислил никога за ДНК, никога не съм мислил за това. Но така се оказа и това беше много неочаквано. Вашият биоматериал алоплант е приготвен от тъкани на умряли хора, нали така? Он изготовлен из тканей умерших людей, да? Да, биоматериал точно така. Алопланът, биоматериалът алоплан е изработен от материал на починали. В такъв случай има ли пренос на някакъв вид информация? В таком случае существует какой-либо перенос информации? Или от тъканта на умрелия човек? От ткани умершего человека? Вот, отвечая на этот въпрос... Отговаряйки на този въпрос, мога да кажа следното. Алапланът, биоматериалът алаплан,
е изработена от починали хора. Но как го изработваме? Тази тъкан ние малко я променяме. Тя се консервира, тя се слага в всевъзможни разтвори и се консервира. Но ние променяме водата в човешката тъкан. Сигурно знаете, че човешките тъкани се състоят при децата от 97% от вода, при възрастни 85-90%. Тоест ние се състоим от вода. И ние намерихме това ключе, с помощта на което ни се удава да сменим тази вода на организма. Тази вода е събрана в организма, тя се намира в едни строежи ние тази вода я изливаме и я събираме в едни топчета. И щом като водата се събере в топчетата, а това е тайна, една голяма тайна, как да съберем водата в тези топчета. И щом съберем тази вода като в топчета, то тя прекрасно се внедрява в чуждия организъм. Ние вече имаме около 1 милион и 200 хиляди приложения на алопланта и нямаме нито един отрицателен случай. И тя се враства в здравата тъкан, разширява се и ние можем с помощта на алопланта да стимулираме разрастването на кръвоносната система, на мускулната тъкан, на костната тъкан, хрущяли и така нататък. Но чуждата тъкан, която се въвежда в организма, тя предизвиква някакво общо въздействие и организма става като че ли по-здрав, стимулира се. И в частност това се изразява чрез това, че при мъжете, които има приложен алоплант, се повишава потентността. Искам да поговорим малко за вашите хипотези за преместването на земната ос. През 96-та вие откривате в непалски... Да, за изместване на осите, да. Идеята за изместването на земната ос ми дойде така. Веднъж с една операционна сестра отидохме в един магазин, за да купим самоучител по английски език. Ние не купихме самоучител, но купихме глобус. И гледам на едната страна на земното кълбо, аз намерих свещената планина Кайлас, за която говорих. А точно на обратната страна са Великденските острови. Това ми се стори много любопитно и след това започнах да си задам въпроси. Взех един голям глобус и след това се срещнах с един математик Шамил. Това е много талантлив математик, който учи гениалните деца на град Уфа. И той създаде математически модел на глобуса и започнаха да се изясняват много любопитни неща. Оказа се, че Великденските острови и от Великденските острови до Южния полюс е 6666 км, а разстоянието от Кайлас до Северния полюс е 6666 км също. Разстоянието между Кайлас и свещените монументи в Стоунхендж в Англия е точно 6666 км. А между тези монументи в Англия и Бермудския триъгълник е също. Между Бермудския триъгълник и Великденските острови пак 6666 км и така нататък. Тоест,
всичко открихме това само върху една четвърт от земното кълбо. Откъде идват тези 4 шестици? Ами височината на самата свещена планина Кайлас е 6666 метра. 4 шестици пак. На оня свят казват, че всичко е относително. Оня свят е фрактален и там имат значение тези километри, милиметри и така нататък. Тези цифри имат голямо значение. И затова възникна тази хипотеза, че първият северен полюс е бил на Великденските острови. А след това е станало изместване на земната ос на 6666 км. И следващото извъртане е било пак на 6666 км. И пак въртеливо движение на 4 шестици до свещената планина Кайлас. И ако още веднъж се случи това, то следващият северен полюс ще бъде един малък град в Америка, който се нарича Одеса, както и украинския град на Черно море. Значи, там, където е малкият американски град Одеса, там ще бъде новият северен полюс. От нашия град Одеса, от този град Одеса до Великденските острови е пак 6666 км. И аз, тъй като вярвам в религиите, сравнявайки всички религии в света, които са описани от велики хора, аз също виждам такива съчетания. Аз питам хората, откъде... питам един тибетски учен, откъде имате тая великолепна религия? Той казва, това не е религия, това е разум, това са знания, пренесени през хилядолетията. И затова всички апокалипсиси, всемирните потопи, всички катастрофи световни се свързват от хората, всички религии ги свързват с това, че е извършен грях, че твърде много зло е натрупано в душите на хората. Ние малко разбираме и не разбираме какво е душевната енергия. Не разбираме това, че нашата душевна енергия може да въздейства много силно. Ние казваме, ето, трябва да има воля на президента. Но ние съзнаваме ли, че с понятието воля нещо влиза в нас? Ние принципно съзнаваме какво е ентусиазъма на народните маси. Или да речем революционната ситуация, нали, когато хората имат болни души. И аз мисля, че тази душевна енергия, тя носи някакъв материален мощен аспект, именно за сметка на това, че в душите на хората се е натрупало зло, злоба, скъперничество и стремежа на земята е да отхвърли от себе си това човечество с натрупаното зло в него. И аз в това повярвах, изучавайки религиите. Има ли още нещо за това преместване на земната ос? Нещо друго? Например, намеса на паралелния свят. Паралелният свят, той все пак се намесва в нашия свят. Аз съм практически убеден в това. И се намесва с по-високо измерение. Естествено е, че ние живеем в триизмерния свят. Ние се движим напред-назад, нагоре-надолу, наляво-надясно. Това са трите измерения. Но има и четвърто измерение, пето, шесто и така нататък. И на Русия много и провървя с това, че главен мюфтия в Русия
е Балхат Хазрат. Това е един изключително умен човек. Това е гениално умен човек. Той знае наизуст целия Коран и знае наизуст 15-те му приложения. И той казва, че в Корана е написано, че съществуват повече от 1000 паралелни свята. И тук има един любопитен момент. Според мен, египетските пирамиди, в частност, са място за преход към паралелен свят. В основата на пирамидите е четириъгълна. И ние проведохме много сложни математически изчисления и излезе, че на върха на пирамидата трябва да действа енергията на 5-те елемента. 5-те елемента, това са легендарните елементи. Огъня, водата, земята и водата, и 5-ти елемент е човека. Тоест, върха на пирамидата е мястото за преход в паралелни светове от нашия свят. И онези статуи, които се намират в Египет, колосалните по размер статуи, са статуи на хора от паралелните светове, които са се опитали да създадат нов човек на Земята, в нашия свят, който би могъл да владее енергията на духа, т.е. психическата енергия. И за това намерихме редица доказателства. По древните предания се получава така, че хората от четвъртото измерение имат ръст около 4 метра и половина. Тоест, хората от петото измерение имат ръст около 10,6 метра. От шестото измерение имат ръст 18-20 метра. И ако сметнем, то седмото поколение ще са 27 метрови хора. Има манускрипт на тази тема. И ако вземем размерите на статуите, които са намерени в Египет, се получава същото. Едните статуи са 4,5 метра, трети статуи 10,6 метра и така нататък, и така нататък. Тоест, мисля си, че на земята на Египет са идвали хора от паралелните светове. И какво са правили? Ами в долината на фараоните трябва да се види това. Внимателно да се разгледат онези настенни иероглифи. Там са показани различни конвейери за сглобяване на човешко тяло. И, значи, хората от тези паралелни светове са се опитали да създадат духовен човек. Човек, който може с душата си да разбере, че той чрез заклинание може да използва космическата енергия. Да. Защо в Тибет твърдят, че 5-те елемента въздух, вода, земя, вятър, огън трябва да се схващат като психическа енергия? Този въпрос не е прост. Аз самия се опитах да разбера какво е енергията на 5-те елемента. И то дълго, не само чрез една експедиция. Много хора казват, че тези 5 елемента, огъня, вятъра, земята, водата и че 5-тия е човек. Казват, че това са чувства, 5 чувства. И след това на редица лами им се е отдало да разберат в Тибет каква е енергията на тези 5 елемента. Древните религии, древните манускрипти, тибетските, които са много, това са религията Бом, религията на Килаяма и така нататък, и така нататък. То във всички тези религии там е написано, че земята е живо същество. Вятърът е живо същество.
Водата е живо същество. Что значит огонь? Че огънят също е живо същество. И человек тоже. И човек е също живо същество. Разбирате ли? И именно тук, в този контекст, те обясняват нещата така, че човек с помощта на своя дух, с помощта на психичната си енергия, трябва да влезе в контакт с земята, с живо същество, с вятъра, също живо същество, с водата, живо същество, с огъня. И тогава единната енергия на тези главни живи същества ще може да премине в паралелните светове и да върши чудеса. И в града на боговете именно е написано, че той е бил построен с помощта на тези 5 елемента. Вижте какви чудеса има там. Прочетете тази книга. И там видяхме каменни лазери, дължина половин километър. Пирамидите, например, са от 800 метра височина, а Хеопсовата е 146 метра. Как може да се построи такова нещо? И при това те са абсолютно вертикални строежи. Аз мисля, че енергията на 5 елемента е нещо друго. Помните ли, говорих за фантома на човешкото тяло. Мисля, че човешкото тяло се състои от 4 тела, които са съединени един с друг като матрешка. Най-главното тяло е тялото на времето. Това е невидимо тяло, което седи в нас. Има го в нас. Ето, примерно, една клетка на кожата. Те живеят 3 дни. След това расте нова клетка и така нататък. Клетките на мозъка живеят цял живот, а клетките на стомаха, например, еди колко си. Значи това е огромно времево стопанство. И то се състои от енергията на времето. Не трябва да мислим, че времето е само онова, което се отчита с часовника. Великият руски учен Николай Александрович Козирев доказа, че времето е енергия. Нещо повече. Навсякъде в тибетските знания е написано, че времето е мислеща субстанция. Това е най-сложната енергия. Това е най-висшата енергия. Мисля, че това е първото тяло, от което ние сме съставени и което пресмята нашия живот. И при обломките му се образува рак или деленето на клетки, които ни изяждат. Това тяло на времето, според мен, е елемента огън. Така ми се струва. Не съм убеден, но така ми се струва. Вятърът, това е ефирно тяло. Или този фантом ръководи регенерацията, ръста на нашите клетки. Третото тяло е вода. Знаем, че тя е 85-95%. И накрая земята, това е нашето телесно тяло, ръцете ни, очите ни и така нататък. Ето тези тела, съединени в едно цяло, образуват човекът. Това е обединението човек. А човекът е преди всичко дух, който витае в нас, както е описано в тибетските легенди, в нашето самозараждащо се тяло. Друг въпрос. Вие смятате, че човечеството е било създадено отново след всемирния потоп. Вы считаете, что человечество было воссоздано после всемирного потопа? Да, человечество было воссоздано после всемирного потопа. Нека да довърша. Създадено наново след всемирния потоп. От соматите в тибетските пещери. В тибетских пещерах. И твърдите, че след потопа човекът е бил отново клониран. Да. Вы утверждаете, что потоп был снова клонирован. Тогава и Адам и Ева ли са били клонирани отново? Тогда что получается? Адам и Ева тоже были клонированы снова? Я думаю, Мисля,
че местата за клониране на хора са разположени последния начин върху Земята. Ако вземете глобуса, ще видите, че първото място за клониране, това е Тибет, около планината Кайлас. Второто място за клониране е на 1666 км. Това е град Кандахар в Афганистан. И там искам да отида, но едва ли ще успея. И пак през 1666 км на запад е Вавилон, т.е. там, където са били създадени Адам и Ева. И пак на 1666 км се падат пирамидата на Хеопс, египетските пирамиди. И на запад на 1666 км по тая линия се намира планината Тибести, където също има легенди от типа за Адам и Ева. И след това отиваме в Сахарския лабиринт и така нататък. Мисля, че човек е клониран или с помощта на хора от паралелните светове, или Шамбала. И това е станало на няколко места в света. Да. Горкия Дарвин сега сигурно ви гледа осъдително от небето. Сейчас, наверное, осудительно смотрит на вас сверху. Наверное. Сигурно, да, сигурно. Но ние на оня свят сигурно ще се срещнем. Всъщност, според вас, къде е Дарвин? В рая или в ада? Мисля, че едва ли е в ада, сигурно са го изпратили в някакъв свят и той в онзи свят, в новия свят, нали, като в свят за четвърто измерение, той живее като един обикновен човек. Но, разбира се, в онзи свят трудно ще измисли такава глупост, че човек е произлязал от маймуната. Когато говорите за след потопния човек, Когда вы рассказываете о человеке после потопа, за клонирането му, о его клонировании, вие казвате, че доказателства за това ви дават филипинските хилери. Что доказательства тому вы получили от филиппинских хилеров. Това са народни лечители. Според вас филипинските хилери По вашему мнению, филиппинские хилеры проникват в човешкото тяло проникают с помощта на сили от паралелните светове. с помощью серии параллельных миров. Така ли е? Это так? Мисля, че е така. Я думаю так. Но у меня будет экспедиция. Но аз ще организирам експедиция през следващата година до Филипините. Аз зная 6 места там, където се намират сериозни такива лечители. Ще ги изучавам и след това ще мога по-определено да ви разкажа до какви хипотези съм стигнал. Професор Молдашев, как паралелните светове все пак избират своите довереници? Я не знаю. Не знам. Я живу в нашем трехмерном. Аз живея в нашия триизмерен свят. Не так. Я могу только строить догадки. Мога само да правя догадки. Да ви чуя. Расскажите нам. Това са посветени хора, вероятно. Это, разумеется, люди посвященные, да? Но вы знаете, каждый человек, Всеки човек може да бъде в една или друга степен посветен, ако той се стреми и много силно мисли. Аз не мисля, че има хора посветени и не. Има хора, които се стремят да познаят и още веднъж да познаят. И вот именно в этот момент Бог им начинает И именно в този момент Бог започва да им дава знания. Аз имам подозрението, че вие сте посветен. У меня есть подозрение, что вы один из этих посвященных. Но я не знаю. Не мога да ви кажа. Аз съм учен и през цялото време се старая да мога да разбера тези човешки и медицински загадки. Мисля, че нещо ми се удава, но в моите книги пише за всичко това и то много искрено. А отделните посветени познават ли се помежду си? Отдельные посвященные, они знают друг друга? Я не думаю. Не мисля. Вы знаете... Алло.
Да, мы вас слушаем. Нет, здесь, по-моему, уже сейчас какой-то другой эфир. Като че ли започва друго предаване при тях. Има връзка с Германия. 5 минути, да? Давайте, ага. Да. Може би още 5 минути. Питах ви дали отделните посетени се познават помежду си, не ми отговорихте. Я задал вам вопрос, знают ли отдельные посвященные друг это друга? знаете ли посвященные друг друга, да? Знаете ли посвященные друг друга? Вы знаете, посвященные люди Посветените хора обикновено не се познават, но поне вот все знания посвященных всички знания, посветени на хората, вот которые я это анализировал, вот които аз съм анализирал, например, знанията на великата Елена Блаватска, это Елена Рерих, на Елена Рерих, значит, знанията на други такива хора. Те всички като че ли говорят за едно и също нещо. Тоест, техният източник на знание все пак е един единствен някъде. И затова тези посвещени хора, които да си противоречат или които да имат борба между идеите, аз не познавам такива. Защото знанието какво е? Цялото знание. Само Бог може да знае. Вие твърдите, вече говорихме за това, че след потопният човек е създаден от хора сумати, които се намират хиляди години в един паралелен на нашия свят. И това е един генофонд. Той съществува ли сега? Убеден съм абсолютно, че този фонд продължава да съществува и в последната ми книга, дай Бог да я преведат на български, там е описано царството на мъртвите. Това е генофонда на човечеството, но в по-мощен вариант. И там има свой собствен живот. А когато говорим мъртви, ние виждаме мъртвия човек. В Тибет считат, че мъртвия е труп, но мъртвия с голяма буква се възприема в Тибет като човек, който се намира в особено състояние, т.е. той е представител на генофонда на човечеството. И извън всяко съмнение, аз съм убеден, че съществуват в дълбоките подземия на нашата земя, не само на Тибет, но и на други места на земното кълбо. Неотдавна направих едно такова светотатство. Изровиха един бурятски учелник, монах. И този бурятски монах, когато са започнали да отварят тялото му, той се е оказал практически жив. Тези десетки години, в които той е лежал в гроба, а той е седял в позата на Буда, не са подложени на разпад неговото тяло. И той вероятно е бил в това състояние сапати. И затова трябва много внимателно да се отнасяме към това. А кой контролира този генофонд? Кто контролирует этот генофонд? Кто контролирует этот генофонд? Я думаю, генофонд контролирует сама Шамбала. Че Шамбала контролира този фонд. Възможно ли е отделна държава или личност, земна личност, да контролира генофонда? Не може. Генофонда се контролира само от Шамбала. И Шамбала е създала тези тъй наречени психоенергетични бариери в сумати пещерите. Тоест, никой не може да проникне към генофонда. Няма такива технологии, няма такива сили, които биха могли да пробият. Ние намерихме достатъчно много сведения за това, че китайците, когато окупираха Тибет, са се опитвали да проникнат в сумати пещерите. Цял един полк се е опитал да влезе в една сумати пещера и всички полудяха.
всички полудяха, до един. Но веднъж има едно такова сведение, те все пак са успели да преодолеят такава бариера и да извадят оттам двама огромни мъже на ръст 5-7 метра, които са били втвърдени, те са били в сумати състояние. Това са атланти от уния времена. И те веднага ги обесили, защото са знаели, че те всъщност живеят. Ето, това са сведенията. Но опитите да се преодолеят психоенергетичните бариери още никога, освен този единствен случай, не са се увенчали с успех. Едната от пещерите се охранява от слепота, който влиза, ослепява. Друга пещера онемяват ръцете и краката. Третата пещера възниква чувството на страх, на негодование и ако влезеш още малко навътре, умираш. Тези фини енергии действат по такъв начин, че не позволяват никаква възможност на хората да проникнат вътре. Има и там са и ларийците, 20-метрови мъже, и атлантите, 7-8 метра. И наши представители има, арийци. Но там са най-добрите от най-добрите. А най-добрите, това са преди всичко добрите. И това е най-главното.